Привет, гиврети! Аз съм Немо и отново с мен е моят приятел и колега Павлитас! Кажи нещо, ле! Здравейте от мен, абе, я не ми дай зор. Какво искаш да правя? Та, днеска сме решили да ви покажем още един дуел на Yu-Gi-Oh! Този път с малко по-различен мод. И, да. А това е именно Kaiba Corp Duel Masters. Това е мод на Joey the Passion. Да, направене... В него има много нови добавени карти, направени са нови текстури, разни други работи. Абе, вие можете да го видите сами, ще оставим линк. Не е смисъл, няма да оставим линк, но ще ви напишем, че който иска линк, може да пише под коментарите, ще му изпратим. Или хора, да знаете, че играта е направена от 387, ще оставим сайт с неговите работи. Той има много яки модове на Yu-Gi-Oh! И... има линкове сваляне и туториали и всичко. Окей, сега в момента е нашия най-добър момент. Камък, ножица и хартия. Окей? И аз както винаги ще избера ножица. И той както винаги знае, че ще избере ножица и затова избира камък и ма бие. Да, безравник. Както знаете, ножицата е като рапа, а именно винаги пада от рок. Окей, това звучеше добре. Хора, да знаете, че аз играя с тесте, което се нарича Deckout. Това означава, че моята цел в играта е да го бия, като му махам карти от тестето. Да, това е много важно да се спомене. Ние в този дуел ще играем с баннати декове. Под баннати разбирайте, че с тях не може да играете на официални турнири на Yu-Gi-Oh! Но да, може да си ги играете между приятели и такива приятелски да дуели. Моя дек какъв е, колега? Това ще я да обясня. Моя дек е комбинация между мил и бърн дек, което ще рече комбинация между карти, с които си увеличавам собствените жизнени точки и карти, които се стремят да махат жизнените точки на противника ми. Да. С една дума много опи моето тесте. Да. Ние сега в момента ще се състезаваме, искаме да проверим кое сте по-опи. Затова ще играем два дуела и да се надявам, че по-доброто тесте ще се победи. Да, виждате в момента призовавам Kenan Soldier и активирам ефекта му, който е именно този. Жертвам едно чудовище на полето и вкарвам 500 жизнени вреда да на моя противник. Сега ще сетна една карта и ще дам ход. Перфектно. Звучи много добре. Сега ще видите силата на моето тесте. Ще използвам Mystical Space Typhoon и ще му унищожа картата, това която и да е. Окей, Magic Cylinder и сега в момента се чува какво да правя. Да, направо ще има с Chainsaw Insectata, което е много мощно чудовище и като му атакувам жизните точки, той трябва да тегли две карти. Задължение. Да се надявам, че те карти няма са много хубави, затова бум! Ела при тате. Окей. Доволен ли си от това, дето изтегли? Да, бих казал, че доста добри карти изтеглих. Да. Окей, да. Добре, това е. За сега ще си паза козовете за по-напреде. Сега да видим моят колега какво ще направи. И без да губим повече време, 1000 жизнени врата на моя противник и 500 врата. Ууу, жестока! Да. Да. И ще го повторим за по-сигурно. Ох, колко си лош. Ох. И сега сигурно ще си увеличиш жизнените точки, нали така? Ами... не точно. Не. Добре. Айде да видим сега какво ще направиш. Сега трябва да стоя малко и да помисля какво да направя. Не че е много възможности. Да. Еми нямаш. Какво ти какво? Еми, абе... и двете тестета са доста яките, че ще видим какво ще стане. Ще играе дефанзивно. Перфектно! Перфектно! И така. Така. Много добре си направил. Аз ще имам време... да, ти сега в момента спри да се чуриш дали да го активираш това. Окей. Okay. Ще го активирам, защото това си е капан, който си стои на полето. Та да разясним ефекта на Magical Thorn. Да. Мога да вкарам 500 жизнени вреда на моя противник всеки път, като... премахнем карта, т.е. от ръката хвърлим карта в гробището,
от ефект на каквото и да е, дали това ще, дали било това, нали, трап, магически или чудовище. Когато дискартнем гробището, ще му вкарам по 500 жизнени. Много си лош. А това е, една, това е един вид анти неговото тесте, защото той използва тесте за дискартване. Да. Аз съм се фокусирал да ти... Нали, да съм анти твоите работи, но добре, ще го приемем. Еми, това ми е единствената карта анти твоя, анти твоето тесте, така че... Да, също хора, знаете, ние не играем с забранени карти, защото има също и карти, които са забранени. Тук като... прекалено много неща ще станат забранени декове, забранени карти. Да, ще сме пълни разбойници. Ще ни преследват от закона. Да, от закона на Югио. Така, как вижте, той мод е много як. По-новите модове на Риста са уникални просто. Детайлите на рисунките на картите, всичко е направо като в самото анимационно филмче е направено. И ще, да, ще ви покажем сайта, там може да свалите някой мод. И аз сега ще направя нещо, което моя приятел няма да му хареса. Кабум, бейби! Hero Shadows Code, който ти кара тези две карти, да, и ако са магически, ти ги фърля в гробището. Ако са трап, ти ги оставя. Ти би помогна повече, отколкото да ми навредиш. Това не беше чак толкова полезна карта, която фърлих. Бе, ще видим тази работа. Какво да направя сега? Ако не друго, то поне е то едно пичага, има много яка коса, зелена на цвят. Има ли коса? А, верно! Има зелена коса, да. Това излежи къде трева, бе. Райграс. Малко... Райграс. Да, Райграс. Хиро Райграса му ви казвам. Окей. Okay. Ами, това ще ме хода и... Ждам... Така, ще пасувам. Втори ход на... Swords of Revealing Night. Ох... Само на секунда... Сега ще изчакаме да се почуди малко дали активира нещо. Да. Да, ми няма нищо за активиране. Моето тесте е по-силно срещу битъп дек, който се фокусира върху сини чудовища, като дека на компютрите, като на кайба дека, защото той се фокусира само върху дракони, които са големи жизнени точки и е по-силно срещу това. Но никога до сега не съм играл срещу такова тесте на моя приятел Павлитъс. Под Beatdown Deck се има предвид тесте, което има за цел единствено да увеличава атаката на чудовищата и по този начин да побеждава. Селската тактика! Да. Труп! Чудовище, труп е так демидж! Бой, бой, бой! Атака, атака. Да. Давай, ти си колега, какво ще прави сега? Много... Кой ход ли е? Аз чудото да е. Но, ох! Ох! Ох, лош човек. О, сега ще ми... Чакай малко. Да видим дали съм избрал правилната карта. Еми, да, може да се каже. Една доста хубава карта. Чакай, ти не трябваше да ми направиш 500 точки. Damage. С Magic Torn. Не сме дискартнали нищо. Окей. А ти можеш ли... Ти имаш ли някакви карти, дето може да дискардваш? Еми, мисля, че не. Тогава за кой не съм жил? Не, когато... Да, когато излиза, че съм се прецакал. Това ми карай, ще го преживеем. След това дрел ще е махна тази карта. Хора. Да, виждате тук лек фейл от наша страна. Няма нищо, карите се, но не сте го видяли. Никой нищо не е видял, да. Никой нищо не е видял. Окей, колега, давай. Давай, че искам да си активирам хубавите картички. Браво, бе! Аре, стия се чули. Давай ми ред. Кво е това? Ще ти екипирам едно чудовище, именно инсекта с двата триона между устните. Nightmare Wheel. Екипира едно чудовище, което не може да атакува докато е екипирано и всеки ход притежателно ще поема в 500 точки вреда. Това е лошо. Това е лошо. Лошо. И отново е Нокия ни приятел. Да. Кой ще те наказва? Окей. Yes! Това не трябваше. Ама на теб ти даде Magician of Fate.
Ма черна Забавна. дупка, черна дупка си е черна дупка, нали знаеш? Черна дупка си е дупка. Да, дупка си, това трябваше да се знае. Да викаш, не мога да атакувам, така ли? Ами да, това ти е последен ход. Имам, че си безсрамник. Не, в смисъл, не мога да атакувам с Chainsaw инсекта. Не, с никой не можеш заради Swords of Forbidden Night. Вай! Окей. Какво ще правим така и това е. Това е последен ход. Да, и след това вече мога да мисля някакви тактики пак. Да. Винаги напитат. Ох, ох, бабанко. Няма ми ги хубавите карти. Хора, да знаете какви яки карти имам, ама. Те, е, те ми идват само. Миризлива тук работа. Права флипсъмън, принц оф Цуруги. Шит. Ефекта на тази хубава карта е да вкарва по 500 точки за всеки спел или трап, който притежава противника ми. Шит. А в случая те са два, което значи 1000 точки. Да. Да, хора. Да, за какво говорихме? За какво говорихме, колега? Говорихме за хубав ефект на принц оф Цуруги. И говорихме, че след това може една карта и още една. Оли, хора, за съжаление, хуите ми карти още не са дошли. Стига, бе, уф! О, забравих да атакувам. Няма нищо. Е, ся, фейл, няма нищо. Трябваше да ти атакувам единия хиро. Така. Yes! Morphing Jar! Дискартвани всичките карти и теглим 1-0-1-5. Освен ако не си решил да направиш нещо. Не. Еми тогава давай. Master Reborn, браво е. Добри карти. О, бабанке, какви карти ми дойдоха. Опа, крап. Проработи. Да, виждате ефекта на Минар. Понеже беше дискартнат от ръката към гроба, сега ще... Немо ще поеме 1000 точки вреда. Ах, останаха му още 17 карти! Тогава си сигурно си имаше загуба. Какво да правим? Да, сетих се какво ще правим. Какво ще правим? Swords of Revealing Light! Това няма да ти помогне особено. Знам, но пак ще ми спести някакви там мизерни точки. Между другото, в този ход, ако не направиш нещо съществено, падаш. Шит. Сега ефекта обаче не мисля, че няма да... Не, активира ли се? Всъщност, да, активира. Да, значи, хора... Това беше така... от нас. Това беше от нас. А, хора, иска да ви кажа, че... Да. Да. Да, и аз това също исках да го кажа. Иска да ви кажа, че на края на клипчето ще поставим снимките на нашия дек. Да. Ох, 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 ох. Окей. Да. Еми, това беше първият дел от нас. Ще се видим във втория дел. Да, знаете, че втория дел ще е в същото клипче, да не се притесняват. Няма да се притесняват. Та, колега, какво мисли за този дел до сега? Как ти се стори? Ми мисля, че трябва да си промениш малко дека, защото виждаш, че моя опинеса на моя дек извън всякакви граници. Да, прав си. Съгласен съм с тебе. Ще видя какво мога да направя по въпроса с сменето на дека, но... Така, здравейте отново с нас, хора. Сега сме... Към втория дуел, първият дуел как бяхте, как моят приятел ме разгроми. Просто, просто разгромбация. Как мизерно падна. Да, сега неговия дек е най-силният. Иска да ви кажа на края на дуела, на мен е дуел, че на края на клипчето ще поставим снимките на двете карти. Аз па, на двата дека ще поставим снимки. И също може да ви запишем и кои карти, а не ако желаете да... Кои са картите, ще направим един лист. Ако искате да ги спотите един срещу друг или просто да ги спотите срещу компютъра, да му разбиете фасона. Та, сега.
Време е за втори рут на камък, ножица, хартия. И аз избирам... Това беше добре. Сега избирам... Браво бе, колега! Значи... Листът победи... Какво символизира листото? Листото се... символизира здравей. Здравей. Да. Значи мира победи... Добър ден. Да, точно. Дай, колега, ти си. Да, сега разбиса. Активираме едно подобно листо. Уу, жестока. Не, всъщност ще ти даде 1000 жизни, така че не е толкова. Ай, на мен ли? Да. Ми за колко направи? Ми, за да... За да... Ясно знам. Петра. За да... Щото съм милостив. Да, значи, ние от всеки сегурец всички сме много милостиви. Да. Да. Хора, ако ходите на училище, изобщо, някога, сигурно вече знаете, че първият учебен ден започна, юпи, и да, колко голямо е. Но... Да, колко сме радостни, да, много, много. Подскачаме и... от щастие и радост. Да, скачаме от щастие и радост, точно така. Така, се как виж сега в момента, моя приятел Мистико, използва Мистико Спейс Тайфун, който ми унищожи една карта и сяша ма гори този безсрамник. Сега ще го изгори с Final Flame и виждате, той е пържещ нещастник вътре в картата. Да, обаче аз имам по-голяма мускулна култура от него и не гора. Ха-ха. Браво на теб. Да, оу! Какво прави Magician of Fate? Ами прави една много оба работа. Връща ми една магическа фраката. Както виждате, горащия нещастник ще действа втори път. Ужас. Разликата е 1200. Да. Та това е за моя ход. Щом казваш? Охо! Охо! Окей, време е да започваме. Need the worm! Бум! Маха му 5 карти. Окей, много добре. Това не беше добре. Това беше много добре. Махнах му 5 карти от... Нали? От дека и остана с 28. Махнахме много хубави карти даже. Така, какво ти дойде, колега? Еми... Нема да ти кажа какво ми дойде. Защо? Ако си му... Всички положения не е период, това, което ми дойде. Нам. Хора, също мога да видите другите клипчета на другите членове. Така, ние стараме да правим добър материал с всеки изминал ден. Да, имаме най-различни игри. Да. Не се фокусираме само върху едно нещо. За всеки го по нещо, айде едричките. Да, точно. И най-вече не се фокусираме само върху една игра, както знаете, другите канали правят само Майнкрафт. Не е лошо, обаче става скучно. Не, че нещо, но ние хейтваме Майнкрафт каналите. Да. Та, окей. Оф, стига, бе, човек. Нема пък стига. Ма най-хубавите карти. Нема пък. То черва и го мраза. Не се притесняй. Сега ще направя още едно нещо. Така. И мисля да използвам... Но го използвам ли е въпрос? Не го използвай. Защо? И да рискувам? Не го използвай, послушай съвета ми. Добре, няма го използвам. Ето виждате ли, трябва да се слушате един друг, кога играете. Точно така, дори противника ви да ви съветва. О, вижте какво ми дойде. Да. Познаваш ли го то? Познавам го, това е моята деградирала форма. Сега ще го опознаеш още един път. Ще го опознаеш. Оли, ужасен път, си. Кой път, не всъщност, то път ще познаеш един друг. Чай, не, о, не, Пепи. Пепи, ту виждате малко посиняла в тази ситуация, но пак е Пепи. Да. Пепи наши си стои на полето окована така, нали? Да. И всеки път, когато речем да направим нещо, било то да призовем или да сетнем карта, ще трябва да плащаме по 500 точки. Това е мацаката на Пепито. Едричките. Ето виждате, аз сега понечих да сетна и ми взе 500 точки. Да. Еми, какво се направи? Сега е мой ред. Да видя какво ще правя сега. Окей, интересна работа. Ти все още се чудиш.
Така, сетваме една карта, да, и както виждате ми взима 500. И обръщаме една друга, но при това ще използвам Swords of Revealing Light, още 500. Бая да стане една Пепи. Трябва да го помниш, че Пепито винаги те следва на всяка крачка. Добре, дай ми вече си използвам Ръда Стирс, че какво правиш. Окей, след това използвам Morphing Jar, която, както знаете, вече фърнаме всички карти от ръцете и стегнаме нови 5. Надявам се да не съм помогнал на моя колега много, но... Хвърлих не толкова яка карта и като гледам... Да, горе-долу бая ми помогна да ти кажа честно. Еми ти остана с 16, моята работа е, нали, тая. Да... Да. А, чакайте малко. Мога да използвам една яка карта. Не. Тази е излишна. Окей. Ама че досадник. Пепито е бая дразнещ. Добре, чай бе, сега ти какво мога да използваш, когато използвам тази карта аз. Аз какво мога да използвам? Струва ли си? Струва си. Едва ли? Струва си, послушай, има миналия път, ма послушай, послушай, има и сега. Нема пък. Не бе, чура. Сърди ми се пък. Окей, добре, айде, ще използвам, айде. Използвам една карта. При това 500 точки вреда. Еми да, ще използвам една карта, която се казва Shallow Grave, която аз и той може да си върнем една карта и да... Я сетнем с лице надолу. Да. И в случая той иска да използва тоя Morphing Jar, да го използва още веднъж. Да. Да. Щото съм жесток. Щото е пич. Ще избера... Да, знаех си... Цуруги. Да, знаех си, че ще блещаеш и ми направиш 1500, доколкото спомням. Еми да, ако имаш 3, но ти сега ще махнеш една, така че няма да си 1500. Еми нема ти помагам, пък какво се направи. И сега хора ще пробвам нещо да направя, да се надявам, че той няма да има някаква изненада към мене. Ми всъщност имам. Няма нищо. Живи здрави. 750 очки, нищо не е. Еми ти нямаш по-силна атака, така или иначе. Да, т.е. сдвил съм... Аре, пак ли се чуеш какво правиш? Да. Го мотивираш. Това... да. Ох, как се предсаках. Аре, бе. Реши съм да ти го трепа, ще ти го трепа. Айде, с теб ще занимавам. Що толкова мразиш? Да, бе, за какво го направих това? Я се чудо. А, де, да питаш. Живи и здрави. Сега трябва го бия скоро, защото... Се ефекта на Nightmare Wheel. Чакай, ако активирам нещо, пак ли ще ми вземеш 500? Ако я унищожиш сега, в този момент няма да ти взема нищо. Окей. Gravity Bite, която... която всъщност не унищожава нищо. Чакай малко, за какво ми направи 500, бе? Ми, ти не ми унищожи Nightmare Wheel. Не, обаче... Ако унищожиш Nightmare Wheel, тогава няма ти направи 500. Да, но аз просто Gravity Binder не дава на чудовище по-голями от четвърто, от 4 звездички да атакуват. Сега ще направя една много неприятна тактика за моя опонент, а именно Принц of Tsurui. Сега ще му вземе 1000 жизнени. Принцеса бе, не принц. Принцес казах, ма се едно. То ти така като гледаш, моля разбереш мъж ли е жена ли, мен ми струва нещо по среда. Нещо такова. Да, като... да, сега ще използвам... Знаех си, че имаш, ох, ужас. Ох. Dark Hole да прочисти малко полето и сега е открит за директна атака. Но въпросът е да го атакувам ли и... Не, няма да го атакувам. Не бе, ти не можеш бе. Да, всъщност да, не мога така или иначе. Swords of Revealing Light. Ти си се подсигурил два пъти. Седи Грейса. Еми не, тя е много хубава карта за да се фърли се. Първи ход на мечовете мина, ще трябва да издържим още няколко. Нема пък! Стига бе! Убиваш се, нали знаеш? Не, спирам. До тук да. Беше действието на Чейн Енерджи. На Пепито. До тук беше кодът на Пепито. И сега активирам Грейс Кипа Съвърн, който ако той ме атакува, ще тегли една карта. Пепи ще ми липсва. Еми, какво се направи? Такъв е живот. Say goodbye to Pepi.
Сега ще сетна на карта и ще козирувам. Козирувай. Та, колега, кажи нещо смешно на хората. О, да, много... Много боли сега, ще кажи нещо смешно. Ми да. Оле... Magician of Fate, която връща една магическа в ръката, ми звучи доста смешно на теб. Добре, за какво имаш три пъти? Тя хипер OP. Ми точно за това ти си отговори сам, защото е хипер OP. Значи, да знаете, че те отскоро я даднаха Magician of Fate като баната карта. Обаче... Лъжи. Не лъжа. Сега моят противник ще изпита огъня на трите кадрокоси фейчки и ще остане на 1450 жизнени. Да, за съжаление. Не знам дали ще мога да го бия. Трябва ми някакво чудо. И имам предчувствието, че този ход ще се реши всичко. О, така ли? Такова предчувствие имам. Аз съм на 14 карти, ти си на 1450. Чара ви дали си използвал. А да, ти е използвал тази карта. Окей, Summon, Chainsaw, Insect, флипвам Hero Shadow Scout. Който, да. Скоро не бе го виждал, Райграс. Селем Джеджмент. Уха. Да. 11. Да, много му останаха 11 карти. Ужас. Окей. Ще рискувам да атакувам. И? Какъв ще е твоя отговор? Моя отговор е Access Denied. Колко си лъж. Добре. За Mirror Falls не съм сещал, че може да имаш. Браво, това ти беше... И това ти беше... Не ти вярвам. Не ти вярвам. Хилна, понеже да. Съм много як, ще са хилна. Да. И не ми вярваш, но ще трябва да ми повярваш. Щото Цуругестата принцеса ще ти вкара 1500... Та, хора, вече сами се уверихте, че неговото цете е по-опи от моето. Не ли така? Нещо подобно. Да, последни думи за зрителите. Ами следващия път може да ще направим... Ще пробваме другите стета, да. Други банът стета. Този път ще сме по-конкурентно способни. Нали, няма точно само така. Ние да е с опите сте. Другия път очаквайте пак нови банът стета. Да, и също така, благодаря ви, че гледахте, че сте стояли толкова много време, колкото ще е клипа, не знам колко ще е, все още ако стигаме. И всичко, пожелавам ви приятна учебна година от целият екип. И довиждане, хора. See you, peoples. И вярайте душата на картите. Нека силата... Да, нека силата бъде с вас.